Да, ще се вози по нанадолнището. Да. И се залазва ли ти? Харесва ми много, айде тръгвай. Да. Цели ми ръки така. Си готов да ти дадем книжка за моторист, за шофьор? Да. Книжка за дъвча. Готов си? Да. Нали съм бърз? Много си бърз и много добре се справиш. Да. Като отидохме на пътиланци и той върши. Той въпреки това върти волана, все едно той управлява, много адекватно се върти. Браво! Да.